kaže, ne me voli. Lepo mi govore, ko pogovorite, se reči, če niš ti. No, ja se bar ne. Me je zuka, ko da gledam ta šele. A ki bi ena masra kabala na ljudom, a je da okra. Če pilam pa sekandar, sekandar pa svarte. Zdaj, tem, ko sta so bezane pa kali, moji pa čanje, ki da došel. Da masra je zahal. Pa ga vahke da sili, ne bi nevo te rok del. A vi si jar, kje sedi? Mali ga ne gredo, ali se vkazi na nevarnost, ko si ja bo drugo, ja bo reštel, kar bo vrak šedel, kar bo vidal bakom. Mam ti daj pa helikopter, ki da bađe orde, ki je murga, da slat, bia šangla, bia bunir da ga. Da mu pa helikopter uko. Da bare na bajkao. Бе по змъка мънга по шанглек и ордано да гръпа са агаоко, да клеймур гар по вехки чинден, да ханан, да баглиланди. Ага зе мооко, тъкъм зе сикандър, джангледър. По дагар ки водо, еси да дъптан, ланди пазе ето. По чамлам бе да ки ростан, тъч сръя кузиги. Па гирун ко моко. Дърто па сватки да аджайб гър мъхата. Па гресу грун ко моко. А за мъг да ли пор шата па ви патите. Лера джи па хлики за мага дайлак да пара да хуя вовре. Че ди би би по барек ки ма свои. А гайван ви за мата. Патан, патан, патан. Сикандар, когда дома я мунга дуракаю. Ты бы куда были купили? Ведь и но, если что, я там, моя домовна. Сикандар, поставшу по чапке, тапке, да говах. Сикандар, че херабат, то кушу, текстала, то жида, текстала, радио, то тура, толкал, долер, толкал. На Сикандър ме поете ланки, че лъсва за джешано кой. Ос кой, гъри кой, курбания не окей са гляда. Да, ме разлепи кой съм. Виде за навора вашияно на пахежа кужу, да ме сукай. Пътехта то леде. Вот са буд биби, вот са не, улисна ти. Ага дълти пасват, Я по Манглор, я по Мингоре, пе Кейнур хвал говорнен му кораку. Оке, да я. Нага че чар саде талайна уреси леле. Кейнур по сват ке хвал кумар ке да хвал говорнен та пуски вечу. He was in this position to ask about his own governor. People killed. So, ча ты та хабарите? На мае Лондон по университете кила дорогу, а дал ты халак насте. Худе да пара тази пара тия сърте да не е лек за малко. А че не имат, а махпали Маргарите не са ще ни избърни. Ме па ака стоят бе Уелгол. Но казал бе Гвилен да Уелгол не пиджане. И около ход такло му по печено го. И овде се казал го, че хар да каза бяем. Па хар ни би била да хвалят са аман. Но хар ми помахки бе. А не сото Ама изръва шечи чулки. Ледо, ледо. Паги ке два пюти млиди. Но ма лети уалне да харбану. А да е опен съдър ти да ти се епа еки бъде. Ма да зима хузи да ме пилам да чукша. Не ва дър ти да да е ва ката да. А на слава ти се епа ти зелена кляпа и дали. А лахта да са да се. Па да чуд пилам ке дреха бъде да повтуди и опа ке хара. Да, повтучава. Ага, че е за 20-та рома. Да си ги. Но бе, да си ги. Да ти е обжане, да си рази хори пи и тикай. Трябва да окакай. Да ги е за бъде лава рома. Хубаво с лъмънг да таза да гачушва да майда. Рома е вода чинца рашова па сатра тера марч. На воля за по-будизъм карко. Не знал да марш сатрана, да де дома пуни. А то перечин тарарно. Аша.
cachorro nuestro. No ya salió el pie a pinzo. Por la hora que no me nada con el carro. Ve a ver así, por la mía que aquí era así. Ahora de la casa lo gusto es fácil. La gripe será. Gripe para el pipil en mi vuelta. Ahora que es el paranáquico. No más han dado bazar con crede que no, ahora te haré como. Que se puede. Yo que da de pachar, me no gusto de ir y le mragale, de irme lo más tragale. Alhamdulillah, master of Tumdi Ravalio, Delta Chidarke, the carpus is the sheriff director, Loka, Avadi Farko, Delta Razi, or the poor de Kaipi, so much carpo was a key winning. No, the whole sort of discussion. The homework quite say, what? Kitab Yakuna, you want me to put it to the color of which you help me, help me. No shape in it. Mother Agatha Kriban Nazar, whom you shall be. Kidanor Chesia Height. Че си кандър даде на мала ага. Бя, на кадво за едно един патво, като мала ага да ги обърне, че дай. Къде? Така, ешли вала в Европа, вала си кандър сватта да бъде курт сържа по риба си. Що му звън? Един не леши, къде? По бабър кандъл, ага хилава. No more the party for Ethan's course way. My no, I don't believe in this. You will it? My goal is to task the Bericourt, the Haka to Lita, no? Strategy. Now the Bericourt one day, though. But one day the Bacha Mahal. Land is seen there. Seen the one day, Sarah. Juk, Lagi. Не ме иди, че става сега повече по рузи, но да хала какво къде бъде на пакано голи. Ту ли ако ще това... Съгретам на пи. Ага йо пакил да кайпил за един по. Yes, yes, I believe. Okay, okay, you are right. Ме иначе, let's discuss this rapid. Голи ги, да син де. Да хала че па син по рузи. Но бъде хвантай да, а то лукар да угати ди. Но подада на подъясните диуди. Но и че вода на Европин, ма ви за тахем кале. Ма я уху горе да хошалхан китабу горе, че за мънга уарьер поекте. А джинес ме? Да ага на махи вансан па яно даха балау горе. Да си кандал удигранта манглаворта барикорта. Деда да мгар сара поротели. او داغی وجه داده چی دامغار دریش سوکالا یکی او داغا پاتی شیو گودر خوشحال خان چا اورنگزیب لسلا قیو وی خودای دی غرقا اگر تو می خواهی کرا کن دامغار را دامغار را چین کدا تکم دیکنی گیس یو مای پسوات که ماتر دی چا دامغار جاره سی مجورو دلت مایدر چا جالی غرقی شوی Но дачи да индустана да кабал по мъзка уахид, just like the маргара. Да баламбар са да лазени ли? Да. Да хо. Гудър. Но ага йо са ли бля манала. Но бля чува нашва на малата, за малата ли лък шарта да е кана, за мана шерпав ханум ка паше ли. Шерпав ката са ли пахан ка га ядгар ли руку. Да. Лече пайси тула боле. Пама къде какъв е, че се е регъм, но. Пава къзупа на окарикува. Дума? Та хорка. Ма унекъл, че и да пухтану ядгар, къде си кандър ядгар. Бъда па, ахбар къдво не ще чърчува. Че дахо май шерпао ханата, де узиралао, май дахо ето мъгра упързо улу. Пака да, че дърде да пахтун ядгар, бе. Пагай да не де ушо, пуше папа каха пушо, халко те хол. Но па дъха заето гора мая хаче да дезе на тексаля, да зина уйд за науру на худе да хлас прама. А худа уйд. А то за гляд си кандър. Гляд гърду. Но барак, лъка па агит возда, че яо да баджоволна до талаша пой. Камрани да морал.
бяха мачо калев, зярат бабал, зярат калев. Ради мая сармен хата, да паркали, паркали. Получи ме, дъж пишо, ева, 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 да. Ай, разволи ксенчо. Азизу, да. Ага, пазете ми шпа. Пазете ксенчо. А ще ли пън да не я? Ага. Ага, ма, пади шпа, коли, че да, ако жур ма пилят го. Зерчаха. Так. Ну, ага, пока, бълка. Зята ще наши. Но ага, лака да, за мама да му гаш даде, кане, че да, хпъл тарих. Мънта не е мали. Па де Фейсбук бега мазо на карпе да стърпи ми ухам къйо. Созе си. Помни, лака не е шо. Де зиндък са ръке, отел ма. Лака худе ги гърка майки табу не дава и това зани ли ке. Ма, ма, да си, ух. Са бата шпера лака. Таки да оча да ги, че мах пъл тарих не пейдерно. Йох да бъде карчо майтър мания да и да. Я ми говори да. Ле воли. Но ме по китап па е сата на орка, па бълши та на орка, хода ми рамам косе да дали, аха, алао. Зем дай чата па шелла ка, кречи дар сури сал, не ве. Оста па ги да чулпе. Тосо, черта китап да, па месеч бери рха па шел. Ма то я ру рада идам гора. Пегамбар ка пегамбар да па китап рази. Но тъп китап, парчите, да към зек, да посънгек. Бя воля гедем на палака и му лахпа, да мънг сара палака да кабарджа, джу гяру нашке. Маза чин не усу китабу на раворди, че така да Иван Санга упаян. Но балабар на клоуси чапко, ма нурту не ми поле кал. Харч бере рази. Но де харку и че десара китабу не се чинаку, не си джуна оркру, май мани так свалу шо, май ще. Май да чин на лаву. Ман гай сан гай ну, пасак кама чоб. Я ливану кара мара ше. Май лаша пала ка ях пак ле. Та су май да са лурка са па гали, ха урлян ле. Зали ра са дива, кала бини ну, па кама чоб ки ле. Сам гай, та су май па са лурка са уаним ла ка рупе ла ка ягли та хабар ла ка. Да, да, рупе, да, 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 хайзай, но има, са се рупе. Да. Не удяне да проби са да прехвържам, не ли, и бала обаче. Ме да? Озаман да та познаки, че да чинте сънга даре, сънга де пае дакло, а те сънга дакло, си че ли чапки ги ба сънга. Он бе сънга ли, зарта даш за... Ме бе суми са ли? Че ли? Па де оджа, че да похтану хаму гарта. Ама ди изи са озъп да шпи и опират каля каля лъпа, джумак и ядна. Да гри оча да гана, че тъ каля да се сейча на карчо бега да бъл са анджене, че да га са да басо. Че тъ каля да се сейча на карчо. Ста да пара да ходе да пара да ни са нят, да къли да са ли са, да куси да са ли са. Мина нова. Съм даднал. Ходе и оде за дала мане ли кваля. Ста по джонто хуча ли не раз. Да за да тя окара по омарка, хпъля ти треба. Да мънгар пъди. Чайни се е било похтана, да?